ден, скъпи съграждани! Днес на сесия на Общински съвет Варна една от точките беше за отмяна на решението за продажбата на тази зелена зона, която виждаме тук. Последната зелена зона на квартал Трошево е една от малкото останали в град Варна. Отмяна на решение за продажбата на този терен тук, който е в размер на 9 декара. Ние, разбира се, от Възраждане сме защитници на зелените площи на града и ревностно браним последните кътчета зелена площ от нашия град. Днес на сесията ние излязохме и се обосновахме защо това решение е полезно, тъй като с отмяната на това решение Общински съвет и в частност нашата група на Възраждане защитаваме общественият интерес на хората, живеещи в този район, тъй като, както знаем, ние трябва да се ръководим от интересите и от желанията на варници, на хората, които са наизбрали за общински съветници и защитаваме техните интереси. Малко фактология. Още през 2022 година на 18 май на това място беше първият протест, който организираха живущите в този район за защита на последното зелено кътче тук и на тази горичка. След сесията на 11 август, която беше гласувана и тогавашното мнозинство на ГЕРБ, ДПС, ВМРО и така нататък гласуваха за продажбата, и ние, разбира се, като общински съветници и с двама от нашите депутати, разбира се, отидахме и до областният управител, където изисквахме да върне това решение на Общинския съвет. Разбира се, областният управител не се умя да го върне. И в крайна сметка се стигна до този ден днес, в който Общинския съвет взе най-правилното решение да запази тази зона за варници, за техният отдих и здраве, тъй като виждаме, че тази част е облагородена от хората, живеещи тук. Може да направим обиколка? Нека да направим една обиколка. Днес се случи изключителна победа за гражданите и най-вече за зелените площи на града. Всички говорим, че трябва да имаш зелени площи, че Варна трябва да бъде зелен и красив град, но в миналия мандат мнозинството на управляващите съветници реши този красив зелен кът да бъде унищожен, тези дървета да бъдат изсечени и тази зелена площ да бъде бетонирана и тук да бъде построен поредния бетон, поредния блок и поредното място да бъде презастроен. За щастие, най-накрая Възраждане успя да реализира поредната своя победа, а именно да защити това зелено кътче и да го запази от презастрояване. Слава Богу, успяхме да запазим тази красота и ще направим всички усилия тя да бъде доразвита и Възраждане изпълни поредното обещание, което заложи в кампанията си. Хората, които са от района, един път бяха ощетени, когато се правеше парка в Възраждане по проект. Първоначално той трябваше да стига от Възраждане, което е в момента изградено, до съвсем близко до тази горичка. Зад бензиностанция ОМВ, параки са в Младост. За съжаление обаче паркът беше изграден само в северната му част, останалата част така остана, презастрои се. В момента дори има строежи, зад дърветата се намира, в момента не може да ги видите, но са факт. Ние това не искахме да се случи на това място. За това се борихме и спечелихме, така че тази горичка за хората от района ще се остане и занапред в този вид, а няма да е един нов бетон. Район Младост има нужда от сграда, но тя може да бъде изградена на някой друг по-подходящ район, където няма да се налага да изтичат дървета или да вземат последните останали зелени местенци в района на града. Интересното беше схемата. Тук беше нуждата от кметство, ново място, където да се изгради кметство Младост. Но кметство Младост, интересното беше в предложението от август месец миналата година, че се използваше нуждата от ново кметство за параван, за да се прокрадват корпоративни интереси, на това място да бъде изграден 14-стажен жилищна кооперация. В крайна сметка това не се случи, благодарение на нас от Възраждане, тъй като, както казвам, ние защитаваме общественият интерес на гражданите на Варна. На изминалата сесия бяха засегнати множество теми и съвсем закономерно Възраждане бележи победа след победа с всяка изминала сесия. Този своеобразен отчет на терен
е естествено продължение на сесията и ние сме длъжни да ви уведомяваме. Всичко това можете да следите на страницата на Възраждане Варна, за да можете да получавате актуална информация. На изминалата сесия всеки един от нас излезе и зададе въпроси към кмета. Конкретно въпросите, които зададах от името на групата на Възраждане, бяха продиктувани от желанието отново на гражданите и заселващите се и умножаващи се сигнали с пропуснатите курсове и въобще на градски транспорт. Цели линии пропускат цели курсове на градския транспорт и хората не успяват да отидат на работа, за да бъдат пълноценни работещи хора в нашия град. Друг наболял проблем са подлезите. Освен окаяното им състояние, освен това, че в много от случаите те са далеч от безопасни, имаме и страшно много затворени подлези, които не могат да се използват. Такива съоръжения, които в миналото са помагали и са били в услуга на всеки един от гражданите, сега стоят запечатани и не биват възстановявани. Подлезите са изключително скъпи и луксозни съоръжения, които осигуряват една безопасна среда за пресичане на пътното платно на пътя, тъй като те не притежават ограниченията, които са така наложени съвременните пасарелки. Не ограничават във височина, спокойно преминават през пътя и най-нормалното нещо е да им бъде обърнато внимание и да бъдат възстановени, за да могат да бъдат използвани пълноценно. Възраждане, както знаем, винаги работи в интерес на гражданите на Варна. Затова ние ще продължим да работим за интересите на вас, гражданите на Варна, защото вие сте нашите работодатели. Вие сте ни изпратили в Общинския съвет, за да вършим нещата в интерес на града, да се случват красиви неща в града, на всички да ни е удобно, да ни е уютно, да ни е спокойно и да ни е чисто. И за това нещо ще работим и за напред. Да използваме момента да поканим всички да дойдат на 3 март на Шипка заедно с Възраждане, да отбележим този светъл празник, този светъл ден за нас, на част от нашата история. Елате с нас, ще бъде уникално. Проблемите на града са много. Ние се борим за тях да се отстраняват, така че да акцентираме само, като завършах това видео, това място ще остане за жителите. Ако може да покажем само наоколо, има само блокове. Има необходимост от такова кътче, където хората могат да посетят, да се отдъхнат от градския живот. Мола е съвсем наблизко, така че от всякъде сме заобиколени от бетон. Това днес е наша победа, че успяхме да запазим тази горичка за хората от района. Време е за Възраждане. Да живее България!